С вас ще споделя един най-обикновен момент и един от първите моменти, които забелязах и резултати от работата си с децата. По време на групова работа възникна спор между двама ученици. След пререкания и ескалация на конфликта, едното от децата се отдръпна и каза, че има нужда от малко време, за да помисли, за да се успокои и след това отново да поговорят за проблема. Това беше умение, което тренирахме дълго време, но ето, че той се прояви в точно тогава, когато беше необходимо, в точния момент и в точното време. Социално-емоционалното обучение за мен не е допълнение към учебния процес. То е основа на моята работа. Емоционалното обучение прави децата, а и възрастните, по-щастливи, по-спокойни и по-добри в общуването с хората. То помага родителя да бъде по-близък с детето и реално води до промяна в поведението и в осъзнаването на самото дете. Децата реагират по много по-зрял начин, имат възможност да направят пауза между това емоцията, когато се случи афекта и реакцията. Могат да управляват емоциите си по този начин. Започват да разбират каква е причината да се чувстват по този начин. Имат възможност да спрат и да помислят. Да приемеш себе си и другите. Да се съгласиш, че всеки е различен и всеки има своята реакция и гледна точка. Най-ярката промяна, която забелязах при всички випуски след въвеждане на социално-емоционалното обучение, беше увереността, с която децата вече разпознаваха чувствата си и свободно говореха за тях. Така че това е от много голяма полза за тях, също така и за нас, родителите. Но винаги пред нас, учителите, стои големия въпрос кога да го направя, как да го интегрирам в учебния процес. Разбира се, няма да скрия, че началото не беше никак лесно. Имаше голяма доза скептицизъм и от родители, и от колеги. Защо ни е това? Ще стигне ли времето? Кога ще мога да го използвам и как? Едва ли ще има резултат, но искам да ви кажа, че резултатите дойдох. За да влезеш в това, трябва да бъдеш с правилната нагласа. Промяна няма как да се случи за една нощ. Започнах социално-емоционалното обучение да го вплитам навсякъде в учебния процес. В екипната работа, в възлагане на отговорности и то на по-палавите ученици. Все по-задълбочени разговори за постъпките на героите в произведенията, които изучаваме по четене. Все по-често ги карах да влизат в роля и да заемат позиция на дадения герой и как те биха постъпили и реагирали. Най-простото нещо, което правим всяка сутрин в нашата класна стая е проверка на настроението. Отнема само минута, а в същото време дава много ценна информация за настроението на класите на класа, на всеки ученик индивидуално, така че да знам аз как да работя с всеки един от тях, как да адаптирам уроците си. Знаете ли, само няколко минути, 3-4 минутки, в които децата сутрин споделят как се чувстват, какво огромно влияние оказва по-нататък върху целия ден. Денят ни е по-спокоен, по-осъзнат, по-свързан и се работи много по-леко и спокойно. Въведохме социално-емоционалното обучение в нашия клас с вдъхновение и увереност. Ангажирахме родителите, за да не останат важните разговори и послания, заключени само в класната стая. У дома всички започваме, вече имаме наш семейен език, на който си говорим, на който се разбираме добре.
по-лесно споделяме какво ни тежи и дори да видят моменти на напрежение между нас, родителите, се стараем децата да видят и начина, по който се справяме с тях. И след като са видели изморени или напрегнати родители, да видят и как те умеят да се облегнат един на друг, да се извинят за неволно казана дума, да продължат да правят опити да бъдат по-добри. Забелязвам, че има промяна в поведението на дъщеря ми. Много често сме говорили, когато има някаква ситуация и в къщи даже, тя вербализира как се чувства, казва, че е разочарована, казва, че е станало тъжно или мъчно и е за нещо. И когато изговорим, нали, каква е причината, какво може да направи, тя променя, се умява да разбере, да вербализира желанията си, да отстоява мнението си, което за мен е много добро постижение, тъй като в училище е също много важно в общуването с нейни връстнички, също така и в къщи, без да е груба, без да го налага по един невъзпитан и учтив начин, неуважителен, а дори напротив, асертивен, по един асертивен начин, да може да кажем, това не ми харесва или в момента се чувствам притисната от това нещо, не се чувствам добре и по този начин ние да знаем, аз като родител да знам какво се случва с нея и как мога да отреагирам на дадена ситуация. У дома, в комуникацията с моя син, това, което наблюдавам като промяна в него е, че осъзнава повече емоциите си. Осъзнава кога постъпва правилно, кога не. Има възможност за диалог с мен като родител. Често, да речем, ако постъпи по определен начин или избухне, след това самия той се коректира и идва и казва: мамо, може би не биваше така, дай да поговорим, защо реагирах по този начин. За мен социално-емоционалното учене не е предмет, то е начин на преподаване. Това е инвестиция, която се отплаща с по-добра учебна атмосфера, с по-спокойни и успешни деца. Когато не може да реши задачата, тя какво правеше в началото на учебната година? Хвърляше химикалчето си, а сега просто осъзнава, че има определени трудности понякога. Нали така, Вени? Да. Така, ние вече имаме успех с Вени. По този път, който съм изминала, всичките уроци, съм научила емоциите страх, радост, тъга и отвращение. Аз познавам себе си и когато говорим в клас, мога да кажа, че аз съм чувствителна, емоционална, но повечето пъти съм радостна. Другите мога да преценя какви са. Например, когато чувстват гняв, мога да преценя, когато чувстват тъга и просто мога да ги разпозная. Винаги имахме уроци за сърцето всяка седмица. Темите, които обсъждахме, бяха за добродетелите, за приятелството, за подкрепата, за толерантността. Особено това емоциите да не надделяват над нас, че имаме право на собствено мнение, но и винаги трябва да броим до 10, преди да обидим някой с някоя наша дума. Когато понякога видя мама уморена и натъжена, винаги казвам да се успокоим и когато изговорим нещата по-спокойно, всичко ще се нареди. Днес Явор е почти на 12 години, а ние все така берем плодовете на това, че в първите си години в училище получи социално-емоционално обучение по възможно най-хубавия начин от своята класна и любима учителка госпожа Нина Пернарева. Явор е много обичано дете, което расте в семейство с още 2 деца. Момичета обаче, едното по-голямо, другото по-малко от него. И това не винаги е лесно за него. Но заради нашите общи усилия като семейство, а и на социално-емоционалното обучение и дългите разговори за човешките добродетели, които неговият клас редовно провеждаше с госпожа Пирнарева, Явор днес може да казва ядосан съм или тъжен съм, вместо просто да блъсне вратата или да се разплаче. С малко подкрепа те съвсем естествено започнаха да проявяват емпатия, съпричастност, търпимост, самообладание, грижа, тъга, гняв и свободно говореха за това.
Искрено вярвам, че ако помогнем на децата да комуникират по-добре, да познават своите емоции, реакции и чувства, ще им помогнем да живеят по-щастливо, уверено и да бъдат спокойни. На колегите, които смятат, че няма време и смисъл от социално-емоционално обучение, бих ги окуражила с думите: започни с нещо малко, имай желание и търпение и ще видиш как настъпва голямата промяна. И ако трябва да избера една единствена дума за социално-емоционалното обучение, за мен тя е емпатия. Защото когато учителят усети децата, когато едно дете усети друго дете, всичко си идва на мястото. А когато съумеем да запалим искрата на емпатията, тя може да освети целия клас.